Абсолютно никъде не се държи. Гледайте. Браво на детето. Браво. А тази снимка стана готна последната. На мама момиченцата. Тя не обича си седнала. Не, мама, седнала не седим. Тя повече от 2 минути на едно място не седим. Ай, пляс, пляс. Наистина ще походи скоро. Браво! Браво на детето! Браво на една годинка! Виж как си! Оп. Браво! Браво! Браво на детето! Дей, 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 дей! Хвана ли? Да. Като сиеш. Да. Браво на момичето! Хванаха. Е, нищо не ти стана. Какво е мала? Те иде, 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 иде. Зачекаваме с нея.